Валю, когато си готов, ми даваш знак. Започваме. Валю се набира с повече от личното си тегло на една ръка, което, приятели, е изключително трудно. Един от най-атрактивните състезатели при под 18 годишна възраст, Валентин Стоянов. Ей, това вече беше опасно. Браво на Валю! Още цяла минута имаш, Валю, не бързай. Отново колективна работа. Как само го занеси като успоред? Колечката чак щеше да си изтърве апарата. Валю, имаш още 20 секунди. Дай, Валю! Към финала сме на неговата демонстрация, да го аплодираме. Силни аплодисменти за Валентин Стоянов. Браво! Браво на Валю, без да губи време, викаме.